дата коиловчани записват в историята на своето село. 12 май 1945 година. 45 пъти от тогава ръцете на кооператорите засяват семена в браздите и 45 пъти събират плодовете на своите длани. Някога първият управителен съвет на трудовото кооперативно земеделско стопанство бе съставен от 13 души ентусиасти, които бяха заложили не само имота и добитъка си в името на бъдещето, но и целия си живот, съдбата си. Годините смениха ентусиазма с реализъм и с изискването не само за обич към земята, но и за висока квалификация, сериозни познания в растениевъдството и животновъдството, агротехниката и агрохимията във всички направления на селското стопанство. Затова и ръководството на кооператорите днес все повече прилича на щаб, в който всеки ден се решават неотложни задачи за повече хляб, за повече продукция от земята и животните, за по-голяма ефективност на машините и организацията на труда. Днешните документи на Коиловското кооперативно стопанство запечатат вече за бъдещето нови числа, нови направления на работата, нови форми на организацията, нови проценти на развитието. Да, всичко тече, всичко се изменя. Но каквито и промени да настъпват, първите страници на тази 45-годишна статистика ще останат завинаги като най-скъпия документ не само за историята, но и като свидетелство за вечната болка, от която се ражда всеки плод, за корените, които са впити в чернозема, за вечния зов на земята в спомените на хората. Заспиват къщи, семена и птичи песни. И тогава у хората от Коиловци,
отдъхнали от тежкия труд на сезоните за оран, сеитба и жътва, се събуждат други пориви, които увенчават отдиха с празник и веселие. Едно момиче от Коиловци написа в едно свое откровение: земя, всичко започва от тебе и в тебе свършва. Земя моя, надежда моя. Може би такива са неизповяданите още слова и на други млади хора от Коиловци, защото наистина всичко започва и свършва с земята. Но заедно с това става все по-силен и гласът, който ни вика обратно, назад, при корена, при соковете на земните пластове, които са ни откърмили, при болката, с която земята ражда хляба и цветето, човека и житото, гласът на земята, нейния зов вчера и днес и во веки веков. Лоренце